И сега само да ви покажа как се влиза, как да качим видео в YouTube. Натискате това и тук има доста видеа. Задържате това, което искате и го изпращате. Ето тук има, натискате Viber и ето тук заглавие, описание, там каквото искате. Тук можете да си го видите отново. И ето тук горе вдясно, като натиснете и така се изпраща. И вече е в YouTube. Вече е в YouTube. Само да заредим. Ето, сега зарежда. И когато зареди, е готов в YouTube. Само да ви кажа, за жалост не можете да се абонирате за своя канал. Ако имате канал и не можете да се абонирате за него. И благодаря. Моля, абонирайте се за моя канал. Това беше за днес. Чао!